Става ли са така? Да. Нещо ми е кривее некъде от некъде, не знам къде. А че го изправиме? Нещо от пода. Ами от пода може да наляво малко някъде. Решавай с тази камера, брат, ще цапардосам. Няма, пазиме тук. С едното рамо. Пазиме тук. Като очите си. Мамка му добра е. Не е за всеки, чакай. Не е за всеки определено. В смисъл, защото е тежка. Но дали всеки ще усети или ще успее. Чакай сега. Тук. Ние още не сме свикнали тук с човека. Опа, слезнахме най-долу. Среда. Средата. Флет. Тук поне мога да се нагласа малко по-нататък, както ме ми е удобно към пръшките по-нагоре. Ще ви стана лошо, ви. Човека ме кара на гладно тук да Гладно тествам как прави? Трябва гладно се тренира. Аз малко повече теж ще стане чук. Сложим краката така като Арнолд в Уайс. С една възглавничка ще е идеално. Едно идеално и готово. И като искаш припампваш. Сега, момент. Да си събера, въпреки че те се нагласят спрямо това колко си висок. Но аз ще ги придържа малко, защото обичам повече да събирам. Да ми събира повече и така. И сега показваме инклайн, наклон. Само че първо се дърпа. Първо се дърпа седалката, за да може да слезе хубаво долу. Тук има инструкция, но ние не четем инструкциите. Ние изпазваме инструкциите. Ние ги знаем нещата. Тук тръгва много ниско, трябваше да нагласим, но нищо е. Виж как си го нагласих да събира, но яко. Интересно. Чакай, май ще я сваляме долу. Ми се струва от малото, защото сами прималя нещо. Няма нищо, бъде. Айде направо сега ако искаш. Не. Сваляме ли? Не така как е сгубена. Трябва на палета и да пътува за източна Германия. За Източния източния блок. блок на Европа. Точка. Завършихме делото.